Добър ден, на Пламен Атанасов от Агенцията по заетостта. Минутите за клуб работа. Днес ще говорим за областния пазар на труда през септември, състояние, тенденции. Какво бе характерно за пазара на труда през 9-я месец на 2013? Характерното е, че вече есенните месеци започват, което е показателно и от така задържането на регистрираната безработица като темп. Септември е почти колкото и през август. Тя едва 18 души е разликата. Това е леко покачване, ако смея така да кажа, тъй като е нищо в относителен дял. Нещо в реда на нещата. Общия брой на безработните в областта към края на септември е около 10 400, въпреки че сезонната заетост, която е през летния сезон способства благоприятно върху пазара на труда, вече започва така да отшумява. Имам предвид в браншовите хотелиерство, ресторантьорство, търговия, селско стопанство, характерните за лятото, да. Нека обаче малко да погледнем към статистиката за равнището на безработицата през септември. Къде сме ние? Официалната статистика на Агенцията по заетостта показва, че равнището на безработица е 10,1% за Русе, което е, както казах, колкото и през август. По-високо е естествено в малките общини. Вятово винаги знаете, че те водят тази класация негативна. Да, малко по-малко е но достатъчно високо, както става ясно, е в Борово, Ценово, Две могили. По-ниско е в другите общини, докато големия град Русе, тя е 5,5%. Както и друг път сме обобщавали, това равнище зависи от много неща, динамика, движение на работна сила, характеристиките на местните икономики, т.е. не може да обобщим под един знаменател тази картина на пазара на труда. А като цяло в страната, областта как се нарежда като цифри? Под средното за равнище за страната сме, 10,8 е за страната, както казах, 10,1 за Русе. Това ниво, така класиране официално, разбира се, е на 21 място. В положителен смисъл. Положителен, да. Положителен, защото от 28, 21 място. Да. Всъщност мисля, че би било интересно за нашите слушатели да кажем от кои отрасли са новорегистрираните безработни, колко работни места са заявили фирмите, какви професии се търсят. Да, това допринася така за статистиката, показва я около 45, някъде 40-45 повече от август са новорегистрираните, което е също незначително. Сред тези новорегистрирани на борсата са естествено услугите и индустрията. Обявените през свободни работни места през септември са 634, като 70 на 100 от всички са на първичния пазар, което е много добре. Отново най-търсени са така шивашкия бранш, знаете професиите, селскостопански водач на машини, опаковач, заварчик, общ работник, продавач, консултант, готвач. Най-характерни обаче са учителските места през този месец, тъй като, знаете, тук се попълват педагогическите състави на училищата. И винаги през септември най-много от свободните работни места, които обявяваме и публикуваме, са тези за учителските места. Да. Тук ще допълня за постъпилите на работа, тъй като е също много добра така и е тенденция. Важно е да се знае. 667 са само през септември постъпилите на работа, като това е 100 броя повече така места от август. В този смисъл, каква е характеристиката на започващите работа? За квалифицирани хора ли говорим или за ниско квалифицирана работна ръка? Какво се търси? Като имаме предвид учителските места, за които говорих, и съответно повечето постъпили педагози през септември, тази картина е, как да кажа, малко по-неспецифична, тъй като хората с средно и висше образование са най-много от постъпилите през септември, но горе-долу хората без квалификация и тези с работническа професия са поравно, съответно 180 и 200 души. Над половината от всички тези устроени на работа на първичния пазар са жени.
младежите са 150, осигурена е също работа на продължително безработни, обичайно на хора с намалена работоспособност. Обикновено повечето мерки и програми са насочени към младежите до 29 години и хората на възраст над 50 години. Всъщност малко цифрите там как стоят? Над 50 са всъщност най-голямата група на пазара на труда. Продължават да бъде уязвима група това. Естествено, усилията са насочени, знаете много добре, към младежката безработица. Тя също не е малка, но искам да кажа, че хората над 50 години въобще не са за пренебрегване, т.е. като хора, които трябва да си намерят работа. Да. Те си имат опита, дисциплинирани са, трябва работодателите малко по-сериозно да погледнат. Да, то си има и програми насочени към тях. Знаете, друг път сме говорили тук. Казахте програми. Миналата седмица премина всъщност поредната процедура за кандидатстване на работодатели от областта за преференции по закона за насърчаване на заетостта. Имаше ли интерес и към кои мерки? Да, имаше интерес. Сега не мога да кажа точно колко души ще бъдат наети на работа. Това другия месец прекрасно ще го знаем, но приключи процедурата, поредната, което е добре. Тази година имаше достатъчно процедури. Знаете, в последната бяха включени 3 нови мерки за първ път, които са насочени към младежите. За тях пространно говорихме пак в това студио. Има голям интерес. Знаете, че с тези съвети за сътрудничество, които са към всяко бюро по труда, заседаваха. Вече минаха вчера и онзи ден и те оцениха и класираха фирмите и съответно предложиха на директорите на бюрата по труда с кои работодатели да сключат договори. Сега точно това се процедира в момента и ще стане ясно. Колко безработни ще стават нови заети. Дано да е по-голяма цифрата. Благодаря ви, Пламен Атанасов, в минутите за клуб работа.